Освен това обаче, Аляска е много удобно място и американската администрация, пък и руската да загърбят Европа. Това трябва да бъдем наясно с това Така нещо. Истината е, че Доналд Тръмп се опитва да насочи светлината на прожекторите изцяло върху себе си. Той действа по такъв начин. Видяхме го от споразумението, което беше подписано между Армения и Азербайджан покрай конфликта, който се разрази в далечния изток между Тайланд и Камбоджа. Виждаме го и на други, включително Израел и Иран, където обаче имаше по-различна роля, която малко поизсивя ореола му на радетел на мира и така нататък. Но сигурен съм, че и двете администрации, тази на Тръмп и на Путин, много имат много ясен дневен ред, свързан с това да се опита да бъде реализирана тази изолация на Европа от процеса на взимане на окончателно решение за Украйна, но пак казвам, много трудно този подход може да даде моментен резултат.